Здравейте отново от мен, Мария. Здравейте от мен, Теодора. Днес ще говорим по една тема, по която всеки е специалист. Всеки знае как да ходи, всеки знае как да се упражнява и всеки знае всичко за себе си и за живота около себе си, което е погрешно разбиране, но нека да поговорим малко по тази тема и аз да ви обясня някои неща като специалист. Казах в по-минало видео, че аз съм wellness coach. Така го обяснявам, за да може да е по-лесно на хората да разбират нещата, което означава, че работя с различни техники и за да помагам на хората при различни тези предимно физически проблеми за възстановяване и за постигане на техните цели. Обаче пакета, който предлагам, винаги включва психическо поведение, за да си постигнат тези цели и как може да помогнем психически, духовно, включвах хранителни съвети, хидратация, съвети за дишане и така нататък. И аз ставам тази обкръжаваща среда, която помага на хората да се движат напред към техните цели. Преди да кажем някои неща за движението и за това как се отразява върху нашето тяло и нашия успех, подчертавам, искам да кажа две неща, с които всеки българин би трябвало да се гордее в тази област. Българите са дали на света това, което се казва Bulgarian Split Squat или български напад. Българския напад, при който задния крак е качен на по-високо, не на земята, а е качен на столче и така се прави напад. Също може да го чуете като Bulgarian Split Squat или български клек, което Bulgarian Squat, извинете. Български клек, което не е точното обяснение на упражнението, защото то е Split Squat. То е разделяне на двата крака, единия напред, единия назад. Това е напад. И български напад ще го наречем. Другото нещо е един уред за упражнение, който се казва Bulgarian Bag, който българска чанта, който идва от тези борби по съборите, при които българските мъже са се борили или един с друг, или са се борили, доколкото знам, в много отдавнашни времена с животни, с овени и така нататък. Но по принцип са се борили един с друг и така са спечелвали овен, агне и са го носили тук на гърба. Та българинът Иван Иванов, който живее в Щатите и мисля, че олимпийски или вице-олимпийски шампион по борба, не съм сигурна тук, но по борба е изобретил тази чанта, която изключително много добре изработена в България, се слага на гърба и с нея се правят упражнения. Значи упражненията не са само с чантата на гърба, тя може да е навсякъде, много е флексибилна за гъвкава. Да, гъвкав уред за използване и много интересен и много добре се вписва в този резистентен тренинг, който му казваме на английски resistance training, който също българите са дали на света, но искам да кажа тук, че доколкото знам, руснаците също имат много в това да създадат този резистентен тренинг и така нататък, може би и други нации. Но българите са известни с този тип на тренировка. И така, движението. Значи първо искам да отбележа, че ние сме родени в движение. Ние сме родени да живеем в движение. Защо? Защото когато си движим нашия таз или ханш, както го наричаме, той се движи ето така, на английски се казва lemniscate или нещо, което се движи и усуква леко. Това създава едно
shaking, тръскане, да му кажем, друсане и така нататък, което произвежданите флуиди или течности в тази част на тялото ги изпомпва леко към мозъка, да правят пречиствания на мозъка и така нататък. Този процес се става два пъти на 24 часа. Но ако седим на стол 8 часа на ден, няма как да стане. Просто ви казвам. И за това казваме така. Създадени сме в движение, живеем в движение и когато вече не можем да се движим, започваме бавно да умираме. Тялото започва да се втвърдява, да става по-стагниращо и така се подготвя за смъртта. Движението е изключително важна част за нашия успех. Защо? Защото, когато си направим гимнастиката сутринта, ние се чувстваме прекрасно и така нашите намерения за деня имат по-голям шанс да се осъществят. Ако сме в по-добра физическа форма, това означава, че ще имаме по-голяма енергия през деня да направим каквото и да е. Искам да отбележа, че мозъкът и мускулите почти идентично си разпределят калориите за деня и енергията, която консумират от тялото за функционирането. Мозъка обикновено използва малко по-малко, отколкото мускулната маса на тялото, въпреки че не мога точно така да твърдя, защото всеки човек има различен процент мускулна маса. Затова много е важно да имаме и добра мускулна маса с добър процент в съотношение с останалата тъкан на тялото. Защо? Защото когато имунната система има нужда от ресурси за да се бори срещу болести и така нататък, тя си дърпа от нашите мускули. И защото колкото повече мускули имаме, толкова повече енергийни ресурси ще имаме за нашите ежедневни инициативи, ако тялото не може да си ги вземе от тези, които са вече складирани в тялото, като въглехидрати. Знаете, че тялото складира много малко въглехидрати, а докато дойде време мазнината да се получи, да се използва като ресурс за енергия, тялото ползва от мускулната маса. Така че хубаво е да се упражняваме. И тук искам да кажа, че всеки човек има предпочитание за това как да се движи. Вчера говорих с една моя клиентка, която каза: не ми се тренира вече, бих искала да плувам. Чудесно! Плуването е невероятен вид тренировка, в която тялото се тренира без да има никакво напрежение върху гръбнака. Което, ако можете да плувате и да прекарвате дни в часове в басейна, в повече дни от седмицата, това ще е чудесно. Но ако това е вашето нещо, някои хора не обичат да се киснат във вода. Други хора обичат да вдигат тежести, като мен. Аз обичам, тази тренировка ми се отразява най-добре. Тежести в различни равнини. И искам да кажа друго нещо за движението. Движението предполага много добра асимилация на храната. Особено ако вдигате тежести, тялото изгражда мускули и тези мускули консумират много калории и те увеличават метаболизма на тялото. Значи, когато сме така по-млади, можем да си позволим да ядем повече, отколкото имаме нужда и тялото се справя все пак с тази храна, с тази енергия, без да я складира. Но на една възраст, като моята над 50, хубаво е да тренираме и да ядем с мярка. Да тренираме без мярка, като те гледам, е само да ядем с мярка. Те не мисля, че тренирам много. Така мисля, да. Да.
Но хубаво е да внимаваме какво правим след 50, защото тялото много се променя. Движението също е важно, защото то ни помага всички течности в тялото да се движат оптимално. Какво означава това? Ами бъбрика, черния дроб и така нататък, те ни прекъснато получават не само кръв и кислород, ми те получават други течности, се движат през тях, които ги чистят, които ми им доставят разни неща, взимат разни неща, няма да се задълбочаваме сега в медицината. И тези течности се движат благодарение на нашето движение. Ако стоим седнали или прави цял ден и не се движим, това означава, че ще им е много трудно да се изпомпват, за да стигнат там, докъде трябва да стигнат. Когато сме в такива състояния, това означава, че много от органите започват да стагнират и да не работят оптимално. И така се получават различни възпаления, които в последствие могат да станат по-твърда тъкан, които могат да станат камъни и други подобни болести. Така, Мими, мисля, че се бяхме оговорили тук да си говорим и да се дърбъркаме, лекциите да ги оставим за курсовете. Нарочно те прекъсвам, защото всъщност това, което ти започна в началото, беше как нашето физическо състояние всъщност... Нашето физическо състояние помага за постигане на нашите цели. Да. И всъщност се спомням, че за мен беше много разбиващо, когато ти ги навърза двете неща през физиката. Ами ето, обяснявам откъде съм тръгнала да ги навържим двете неща през физиката. Значи първото нещо е енергията. Беше нещо с жлезите. Жлезите, не знам. Беше нещо от това, когато се чувстваш в здраве или се тренирал, как се отделят определени хормони, които ти действат по определен начин на мозъка. Да, сега да, аз в момента интерпретирам, но те подсещам. Мисля, че ти ще го кажеш много по-правилно, отколкото да. Аз. Теди иска да каже за това, че когато тренираме, ние се чувстваме добре. Когато се чувстваме добре, физическото тяло го оценява това, но също така и съзнанието. Това са така наречените пептиди, които всеки орган в тялото ги притежава. Те са различни. И когато тренираме и тези хормони, които ендорфин, норадреналин, адреналин и така нататък се покачват, те ни карат да се чувстваме добре. Органите или различните тъкани ги усещат тези хормони и това за тях е здраве. Защото им носи тази информация и защото те се държат според това как ние се чувстваме. Сега, когато органите, ето пак започнах да лекции да водя, работят максимално или оптимално, тогава имаме енергия да мислим и да правим много неща през деня. Да си отворим плана с целите и мечтите и да го разгледаме и в това състояние емоционално, в което се чувстваме, да кажем, добре, сега действам по точка номер 3 към плана за изпълнение на тази си цел. Ето така тренировката се отразява на постигане на нашите мечти. Също така, когато се храним и добре асимилираме храната, това означава, че ни остава енергия да правим също тези неща, за които казвам, в ежедневието. Най-важното нещо за движението е да
акумулираме толкова много енергия, че в ежедневието да мога да правя всичко, да започна рано сутрин, да завърша късно вечер, да си изпълна всички задачи за деня, да съм в добро емоционално състояние, да помагам на хората и така нататък. Така че тренирането и движението е една абсолютно неотделима част от нашето ежедневие и искам да ви кажа, че с Теди карахме един курс по планиране и ние също преподавахме курс по планиране, в който компонента фитнес и здраве беше дискутиран първо. И там ни казаха, че без фитнес и здраве няма как да успееш. Един човек, който е пригърбен, не може да вземе достатъчно кислород чрез дишането. Един човек, който емоционално е много нещастен, емоциите са му много ниски, не може да взима позитивни и големи решения за себе си и за околните. Един човек, който е негативен, защото обикновено хората, които тренират, те не са негативни в никакъв случай поради отделянето на тези хормони, за които ви казах. Не може да вземе позитивни решения в живота си, така че тренировката и физическото ни състояние е база и основа на всички останали компоненти към движение, към плана, целта, мечтата и ежедневните ни движения. Всъщност аз без да искам това го бях открила преди години и после се го бях изработила като някакъв навик, че като се усетя, че съм затиклила нещо, бе нямам желание за работа, като го правя не ми върви нататък и се давам сметка, че всъщност аз съм спряла да тренирам. И винаги, когато исках отново да се дам начален старт, понеже аз нямам началник, който да ми иска на работа и да ми дава топ живота, трябва сама да го правя. И всъщност точно това правех. Тръгвах на спорт някъде си от начало. И беше много странно, когато тръгнах на фитнес, защото за мен това винаги било най-досадното и най-неприятното нещо. Да ходя на зала и бях наела треньор. И се спомням как той ме караше да тича по половин час на пътечката, което вече е върха на досадата за мене. Обаче, не знам, явно много твърдо съм го била взела това решение, защото доста месеци ходих на фитнес, но още след втората, третата седмица видях как ми тръгна работата. И някакси тогава вече знаех, че това не е случайно, че просто аз като се раздвижа и ми се раздвижва целия живот. Наистина е така. Да, това ме напомня да обясня факта, че когато тренираме, нали, казахме, че променяме химията си, хормони и така нататък. Значи тази промяна в химията се регистрира от околните и околната среда. И ние създаваме някаква ведрост в обкръжението ни, което го регистрира и това обкръжение иска да бъде с нас. И тогава това обкръжение ни носи възможностите. Сега, дали ще действаме по възможностите, които имаме или не, си е наш избор, но ни носи всички тези вратички, които се отварят непрекъснато като възможности. И ето виждате ли как физическата промяна на нашето тяло се отразява психически и емоционално на нас и на околните. Всеки иска да общува с някой, който е ведър, изглежда добре, винаги усмихнат и казвам ви, че това се постига с фитнес. Сега, какъв фитнес ще си изберете? Някои хора обичат бягания на дълги разстояния, други хора обичат танци, трети обичат тежести. Да, казахме, че някои обичат плуване, някои обичат планината. Аз много обичам да се разхождам и в планината, например. Просто чистия въздух ме... Страшно ми харесва. Мъжа ми обича морето. Да.
А тук искам да ти кажа още нещо, с което започна в началото, че всеки може да ходи, всеки може да прави един пост и мисля, че всичко знае. И просто реших да не те прекъсвам на първото изречение, че всеки може да ходи. Защото всъщност преди няколко години аз ти бях щупила една много финна костица в глезена, която не ме заболяйте и нататък, но това се водеше щупен крак и тъй както беше много невинно, така 3 месеца не излязох от вкъщи. Въпреки, че беше много леко, много малко, но на много така неправилно място. И всъщност, когато на третия месец тръгнах на рехабилитация, се оказа, че от това, че един месец съм ходила с патерица, съм почнала да се замятам крака на страни. И като вървя, не вървя, както сте нормално, ми се замятам крака. И няма да забравя първия път, когато отидох в този рехабилитационен център, много добри рехабилитатори, шефката на центъра ме погледна и ми каза: така, сега с тебе започваме да те учим да ходиш. И аз казвам, ма как ще му учите да ходя? Аз за 3 месеца не съм забравила такова основно умение. И тя ми каза, гледай сега в огледалото, като вървиш как се замяташ крака. Колкото пъти те видя, толкова пъти ще правя забележка и на главната да те видя, и на главната ще направя забележка. И нали ти се мислиш, че това ти е основополагащо умение. Обаче нещо става и ти изгубваш нещо, което устно го знаеш на костен мозък. И тогава това се го възприех като много голяма метафора, че всъщност това не е само в момента за ходене. Това ми може да изгубиш някое умение, ако не го практикуваш редовно. Точно така е. И специално при травми тялото веднага прави тази аранжировка, така че тялото винаги иска да ни държи прави. Нали? То трябва да ни оцелее и да ни помогне да оцелеем и да ни помогне да вървим, да си вършим дейността. И ще направи всякакви реаранжмент, пренаместване, пренастройвания. Ще ни пренастрои, така че да пак да си правим същите неща в живота, но независимо от новата структура, която ще създаде. И в този момент при толкова много стоене в къщи, защото така е трябвало, тялото се реаранжира и започва да замята крака и така нататък. Затова имаме прекрасни, искам да кажа, в България има прекрасни физиотерапевти и масажисти и други специалисти, които могат да ви помогнат за какви ли не проблеми. И също така да използваме тези минерални бани, които в Канада няма такова нещо, които са дар Божий за България и които наистина ликуват. Да не говорим пък за минералната вода и, да, и влиянието е върху нашето здраве. Така че за движението, какво друго нещо да кажем? Казахме колко е важно. Ето това беше много впечатляващо, че целият успех в живота започва от фитнеса, да се чувстваш добре в кожата си и от здравето. И сега всички, нали, като ги питат кое е най-важното, всеки казва здравето, но всъщност много хора го казваме, а пък реално действията ни не отговарят на това казване. И това много се пролеча последните 2 години, защото изведнъж познахме да си пожелаваме здраве с съвсем различен акцент. Да. На български винаги сме пожелавали да се жив и здрав. Колко го мислим, колко да го мислим, винаги го слагаме на първо място. Ама, примерно, аз за себе си винаги съм казвала, наше семейство са много здрави хора. И затова за нас здравето някакси се го приемаме като даденост. Но след последните 2 години акцента здраве, изведнъж почнахме да промяваме наистина, че стои много важно. Да. И ако искаме да сме успешни, много е важно да сме в пълен тонус, въпреки че има примери за хора, които са в инвалидна количка и променят света, като Стивън Хокинс на науката, но те не случайно са примери, защото в цялото човечество има един такъв, или двама, да, или 10. Да. Не е всеки. Всъщност аз съм много силна личност и когато се щупих крака и седях 3 месеца в къщи, включително правих онлайн срещи през компютъра от време на време, се дадох сметка, че аз за 3 месеца почти се бях пречупила.
И когато излязох между хора, ми ставаше лошо. Почвах да искам да пия вода, да пия витамини. Не можех да понасям да има хора покрай мен. И всъщност си казах, аз мисля, че имам силен характер. И като съм гледала по филмите как преобръщат нещата, съм си казала, е, супер, нали? Браво, и аз съм такава. И след тези 3 месеца аз съзнах, че всъщност аз не съм такава. И че това, което ми го показва, това е много, много голямо геройство от моя гледна точка. И всички тези неща, които ги бях гледала, как хората казват, не ме гледай с такова съжаление, всъщност аз ги виждах тези погледи. Отидох на едно награждаване на моята компания с патерици, които трябваше да ме награждават. И в момента, в който влязох, просто... Така ме изгледаха, че ти се чувстваш как си много зле. Много по-зле, отколкото си предполагал. Да. И всъщност тогава си дадох сметка, че всички тези послания, как човек трябва да се изправи, може да се изправи, това е много-много голямо усилие. И че наистина най-добре е да поддържаме това, което имаме в идеалната му форма, отколкото да го загубим и после да се опитваме да възстановим. Примерно, аз преди да се щупя крака, ходех на сауса 2 пъти в седмицата, в много напреднала група, танцувам и т.н. Изведнъж разбрах как аз всъщност няма да отида на сауса 6 месеца. До такава степен, седейки в къщи, спортуването и движението ми беше станало фикс идея, че аз след това ходих на скачане на батути. Ходих на канго джампинг, ходих на плуване, което беше невероятна рехабилитация. Аз не мога да плувам, но в някакви коридори с 2 плувци, аз съм третия, който маха със ръце, обаче съм вътре. И накрая се записах на латино танци бачатата, които са двойно по-бавни от салсата. Така че пак да се ходя на танци, но да не ми е натоварващо. Ходих на рехабилитация, нали, отделно, където също имаше скачане на един крак и аз питам, ма на кой краките? Ми ти на кой мислиш? Естествено, че не наздравям, на болния. И всъщност, наистина тогава с много ясна сила се дадох сметка какво означава човек да може да тича надолу по стълбите. Ето да. Това, което ще говорим, ти си мисля, че това е нещо нормално. Обаче в един момент, като не можеш да слезеш, камо ли да тичаш, тогава разбираш, че май не се наслаждил на всяко нещо. И искам да завърша тази тема с нещо. Здравите хора винаги привличат много повече хора. Ние имаме някакъв инстинкт, когато се разговаряме или общуваме по някакъв начин с някой, да знаем дали този човек е здрав или нездрав. И заради този механизъм за оцеляване, някак си подсъзнателно не желаем да общуваме с хора, които са нездрави. Аз работих много дълго с хора, които са диагностицирани с рак, и видях как обществото започва да се отдръпва с фразата: ами ние сега ще ги оставим те да се лекуват. Ще им дадем пространство и време, за да се лекуват. Всъщност в този момент те имат още повече нужда от хората наоколо, които ги обичат и са близки до тях и така нататък. Но това е несъзнателно, което се получава. Хората се отдръпват и не желаят да се занимават с хора, които не са здрави. Така че грижете се за вашето здраве и за вашето фитнес ниво. Това ще ви донесе много енергия, която може да формирате в различни лъчи към различни цели, които сте си пожелали да постигнете. Много готино. Много благодаря за това последно с лъчите. Много ми хареса. Да. Ами благодарим за вниманието. Благодаря много и аз. Видим на следващата лекция и пожелаваме ви много енергия, която да поставите в определените неща, за които си мечтаете. Чрез движение и трениране. Довиждане. Благодаря много. Чао, чао. Чао.